какво обещават политиците и колко от него изпълняват това. Освен, че трябва да се занимаваме ние, журналистите, се занимава и един сайт от едно известно време, politika.net. Тук го виждате изписано. Това са двама души, които отговарят за този сайт. Комитата. Константин Павлов. Константин Павлов, Комитата и Асен Генов. Здравейте, как сте? Здравейте, супер. Аз предлагам да започнем с добро утро, драги зрители. Добър ден, господин премиер. Що така? Ами, напълно да стилистиката, ще сме в 8:30, ще сме напълно стилистиката. 9:20. Значи, ние знаем от него, че програмата му е в 7:30 започва работния му ден. 30 минути, 2 по 30 минути футбол в средата на работния ден. И след това отново до 21 или до 22 часа до вечерните новини и работен ден. След така, това че... нещо, карти? Там... Да, да спим. Да, да. Какво мерите и как мерите? Значи... От какво имам предвид? Хващате предизборната програма и започвате да броите обещания 10, примерно, на втората година изпълнени 5? Или абсолютно всичко, някъде казано под някаква форма, се приема за обещание и се следи за неговото изпълнение? Абсолютно всичко казано под някаква форма се приема за обещание и се следи за неговото изпълнение, но нашата идея беше малко по-различна в началото. Това беше да създадем един сайт, в който може всеки да запише обещание или твърдение на даден политик и след това да проследи неговото изпълнение. Примерно, това... аз поемам ангажимент за това обещание, че ще следя дали се изпълнява. Ами да, той е напълно на доброволен принцип. Да. И честно казвам, ние когато започнахме проекта, не знаехме, че толкова много работата и не знаехме, че има такова огромно количество обещания, които се дават непрекъснато. Нашата идея беше естествено вътре да влязат и предизборни програми, и неща, които се казват в интервюта и на всякакви други места. Се оказа, че работата е твърде много, така че ние двамата... Общо взето, подбираме това, което да записваме в сайта и така призоваваме всеки, който иска да запише нещо в сайта, нечи обещания, да влезе да се регистрира. То на принципа на Wikipedia. Точно така, да. Даже се използва същия софтуер. Около 9-10 месеца, откакто започна проекта, вече се оформи едно ядро от няколко души, може би по-малко от дозина, които активно допринасят и регулярно допринасят за съдържанието на сайта и в крайна сметка, в контекста на това, за което не говорихте до сега с комитета, ние предвиждаме едно надграждане на сайта и едно така тематизирано профилиране, как го наречем условно, по отношение на изборите тази есен 2011 година. Тоест, съвсем